Днес ще говоря за основни правила за четене на английски език. Ще разгледаме общо 12 основни буквосъчетания. Нека да започнем с ОО. Всяко буквосъчетание ще определя даден звук. Когато имаме двете буквички ОО, те се четат или У или У, както е в думите book, look, school, pool. При ИИ имаме звукът И. Tree, B, C. При EA отново И. T, mid, C. Това са първите три основни буквосъчетания. Нека да продължим. CH, Ч. Cheese, peach, catch. SH, Ш. She, shop, fish. CK, К. Stick, back, nick. Продължаваме с PH. Ф. Phone, photo. TH, Т или Д. This, that, think. WH, W, what, why, where. И последните три буквосъчетания са WR, Р. Wrong, right, wrist. NG, Г. Song, ring, sing. KN, Н. Knife, knee, know. Ако се научат тези буквосъчетания, ще започнете лесно да четете на английски език.